да прилича принцеса. Мама да милува, тати да целува, Жулиета. Yeah.
ключ моя. Зоя, дъще моя. Зоя, мама те обича. Зоя, на тати си прилича. Зоя, кой, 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 кой е татуски ти принцеза? Кой, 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 кой е мама Кирило текица? Кой, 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 кой е мару живото? Туменге Берини музика от DJ Big Boss. Туту си я на маросуно. Добре.
Ярехна заедно с тайните човече. Ай, само внуците. Айде, дай, дай, сега ти ми да сърки да откирам. Вот яки жале, машала. Айде. От едно парче съм га гледала. Ай, то колко да е? На платя гум живоче. Ай, кермайки да. Парче. Ала като маш. Стеви. Айде му да се да тогава мъс не биде отпуски. Айде да са си кермайки. Тико така маш. Стеви. Точно ти да. Стефани! Джей-джей, Стеви! Майки ти да ги гледат. Чакай, не, добре, ти ще си. Ай, добре, къде? Това чунхари, бамо. Аз сапина с дешки, ти не сапина с чичора, ли ще ме? Не, само лачичо. Да, снимам ги спокойно. Да. Айде ми изцедак на какалабър. Да са жива и здрава, Стефани! Да е жива, здрава, Бог да го благослови! С майка си, баща си да расни! Горига на късна. Някаква музика не е ли? Ще пусна. Али, ще скинам това до сега трябва му ке замуча. Така, на телефон и моите му карма. Гледай му. Бе, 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 бе. Нищо не може. Ти поймам. Знаеш ли това? Емила, Испаньола, като кажеш кола това. Емила, Испаньола, Френко. Е, добави към чилова. Ваня, муква, музика, Ваня. Нещо ни става. Това ти да мам пета? Не, нека. Това е мъжда? Да. Е, това е за малко, да не за мене. Еска, на тебе има? Има, има. Хайде, пи. Да. Пито. Иди. Чистит рожден ден, Стеви! Чистит рожден ден, Стеви! Айде му кога, детски песни тук. Е, колко песни, ако искам музика, ще е надажно да има музика. Няма да бъде мучува. Имаме боли такава на мъртъв. На тишина да е такава мъртъв. Такива дъркава вкъщи. Лето, вика, мързам всички, че нека не е. Е, малко ти така! Чука! А, може да не може да пей. Чука! Айде, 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 давай, момчеца, давай, да ви да кати, дети, давай ти. Дай пак. Mickey Mouse.
o argin ya? O çav buyunu mu ya? Ha ni ne bunu çuva butla çumu çav mı? Bunu yak bu. Dıl kari kuduri var. Nere nere ne olur nere? Butla çuva. Ha? İstene butla çuva. Мам го знам като малък ва. Здраво. Имай си го. Мълчи си ва. Що си поела? Ва. Кво те интересуват, значи, това на това си поела, човек? Така е. Що ми е твое? Значи... Би трябвало да... Ма има ги такива момчета, нали? Я фали да пусам. Дуне, пашалата е пусам. Кида хари Марио, тук като боляса. А, кида, а. Суски ти дай нов рада, Слава. Как си чеки вас, да. Оф. Здорово. Tu n-aș fi vreau să la bătbălă schidă sala! Ala, ce ala! Mama, mă lăsă, mama, mă vreau! Băi, mama, mă schirovălă! Mama, ce tu că obliceam mă cum vă dai? E много хубаво că obliceam, ce ani să stui! Da! Mama, ce? Dar mi-e pichiză, mă! Оле, пеем змията до идея ли? Да, мама, тат, биби. Оха, мани, тат, на нято хор, двое души. На нято хор, двое души. Нико така гара, си да бъдам, што хор, до руза. Айди, айди. Айди, зласна. Айди. Айди. Айди, мама, айди. Ачу. А в гизбанка ли автоман? Да, да са чхаву на босу. Эй, мать, мать. Дикин, мать не зубал лоника на муку. Ай, да. Стеви. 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 Курдуски джаджи. Стеви. Браво. Айди, чакай, чакайте малко сега, всички мърчетки. Царайте. Първо бон. Килито му ги, не? Добре, ай сега. Джапа шоу, пеню змията. А, беше И с камерата малко да снимаш. Да, снимамки, снимамки. Не, юна, юна. Слип, слип, само да и жалеха. И с нахата туда. А па го кажи. Много поздрави на снахата Дуда и на брачет ми Иван. Да видят дъщеря си на камера. О, плати! Айде, айде сами да се снимаме. А че малко ти видя долу. Снимка ли искаш? Давай, где си? Где си? Девете към мен. Какава каза? Добре си. Айде, где си? Айде всички деца. Айде, лъжка ма. Добре, айде, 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 айде,
Който ако свич Машото? И Меда. А, че тук е татата хас. Ти дохай Меда, казаш аз? Иване, о? Казах се. С камерата на снимане. Абсолютно не съм я спирал, дай. С камерата на снимане. Чичо Иван, какво дава? Я да видим какво дава. 100 лева дава Чичо Иван. Са живи и здрави. Цял живот да е купува, да е са радва. Да са благословени децата му. Жена му си тебе. И харамински и се лева. Айде, дей, дей, дей. Ади, Ай, оли, че карим го? Ай, всички ти. Сотири ка са. Айде, фалтумар чашка си. Айде, фалтумар чашка си. Айде, фалтумар чашка си. Айде, ванка да ти живе, драй, де чашка. Айде, че кулю. Лука, прекерам чао на нас приде. Аз ти за чашка не са. Юзо е. Не знае. Да, че. Чест, трябва да правиш чао там. А, карма. Сма сняка е сина. Сма сняка, защо ти дове. Ай, хавте да хвала. Ай, пий ти се здрави, там са сте весели. Айде, живо и здраво малко там. Сухолите, барота, бро, да стане грамотна, да стане, да завърши. Грамотна ще са. Амин, амин. Нажна лакема и бареки лакула. Тук. Нека радки. Само и бареки лула. Само и бареки мислите лула. Ама на гранатки мишта са ме сухореки. И сухореки конушва. Сухореки да, кратки, ама сухор дала гал. Тя къде тръгнаш, а никъде говорим ти. Кара, бро, да хвала. Оце напред всичко. Искава гал, ръстава гал. Ало, хана малко. Да, я къде да дари за бъде. Ого, кон мангела та дори на място. Бачу ли ли? И баба. Ти бори дешка ли чула ти ти смела? Дешка и страва. Деса живи и здрави. Господи ги бъде слови. Луча е народа. Луча е народа. Луча е народа. Селева да е живе здрава и рафаса по чаборуса, аки биби марча да Господа да благослови.
Слагаш музика, бате, нали сега това, което се чува? Хайде! Сто! Дай пару, Деста! И 300! 400! 500! И гломи чай баря, то с пъту радъл, 105 целя. Не, живе и здрава. Сел докен, сел докен, а че хайри, то рава ми чияда. И сена! Благослови да са ми живи. И пеню земята да е жив и здрав, и да така да си гледа децата. Ай, Пеню, смята, що не дойде сега с тебе? Викай го, да го цимуна малко. Та, лоли как? А, чай, ще е. А, жаджаре. А, жаджаре. А, жаджаре. О, слодика ми, слодика, слодика. Не лези си на носово, а че кажа ми. Бохана ми, някак ти се възползвам, а да ви. Когато мама 500 лева, ора да съм 150 лева, да ми е жив и здрав. Цял живот да ми дава и да ме гледа. Цял живот да е жив и здрав с цялото се съмение. Да завърши моето ми. Не, изписването ни можахме да се снимаме. Да, сега се снимаме. Ти, Жако, Рига. Happy birthday!
Вода ка траш. Айде почаво. Вода ка траш. Много поздрави на мама Петя. Да е жива и здрава със семейство. Машо, Айде, чия сейфа, чоса ти ме... Леля, самата ли бе? Там, стори ми не бе, кайде, айде, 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 кой? Галю ли? Да, не е, айде, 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 Айде към Анита. Ай всички деца вече мои да се задвор. Ай, Касио. Леля, ме глас тук при Леля. А, добре сега. Айде. А казах на Каски порция кака е. Така ми е ряка на това. Кая тори? А ще кера и шляки да... Али ми най! Я мака да кърса е! Нищо му се дупи! Ето зара, да чуи! Ева, не, ева! Нико ти бери! Те го спавки. Да е жив и здрав, първо място. Ти ви бие туда. Ти ви бие туда. 50 лева дай глапо. Ян, чак и пан с нас, че имам нещо погрешка, я ми катава. Добре, да са живи и здрави, Господ да ги благослови. Много да работят, да има работа.
Нещо с грешка, Абина, ще ви... Не се притеснявай, утре... Шалън! Айде, към ще бъдам. Ай, към ли? Мамо, това е вечер. Да, пазори камера. Много да ме гледат. Още повече. Колкото ме гледат, повече да ме гледат. Да са ми живи и здрави. Нека да ми прави очи, деца да ми прави. Нека да ми прави. Да са стара. Да са стара. Да са стара. Да няма се цари очи. Няма ги цари очи. Да, да, да. Чуда. Кай чули че майко кацнан ма. Ела малко да се снимаме ма. Де си? Айде, аки готвачки са. Нека да е жива и здрава сна хата. Бог за жала да стои с много пари, здраве и щастие. Робава му чурпенно. Не, стига, не стига. Ми чурпен, дори кази нека. Винаги от долта дълън са стимане. Здрави са са ти. Шофрала ги ми винаги перди тало, господи. От здрави да ни се отпърла. Каквото мечтая да им се случи. Сега сама ги парча, са тъчи. Точно ти определяш. И нека е благословен с това, че теб те има на света. Да бъдат пълни твоите дни, здраве и с приятели, а пътя ти огран от любовта. Да вдигнем чаши да бъде всеки следващ ден рожден, с приятелите верни споделен. И с вярата, че най-доброто всъщност предстои на твоя ден рожден, пак да си с мен и заедно да бъдем.